अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमीन। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम जगह फरमाते हैं कि इस्तिआनत के Hazrat Masih Maud alaihissalatu wassalam, obashtanije Mesija, osnovatelj džamate Ahmadija, nije kazale jedno mjesto, अल्लाह ताला को ही हासिल че да помнете, че नहीं तो मैं अपने कामों की तकमील че के लिए истинско, अगर किसी की मदद की जरूरत है तो वो सिर्फ значи, вие ако нуждаете помощта, тогава само помощта може да бъде от Аллах Таала, मदद करने की който на истинския начин може да ви помогне. Или може да казваме, че той има сила, че той може да помогне на вас и той помага на вас. И това е толкова важно нещо, че истинския праведен човек винаги трябва да помни, че може да има лични нужди, помощ от лични нужди или लेकिन अमलन джамаат, нуждите на джамаата, винаги трябва да знае, че Аллах само може да помогне, но обикновено ние гледаме, че въпреки, че толкова важно е това нещо и хората не обръщат внимание, колкото трябва да се обръщат внимание към помощта на Аллах Таала. От нас има много такива, които казват, че Аллах Таала ни е помогнале, слава на Аллах Таала, моята нужда Аллах е изпълниле, Аллах ми е помогнале, но ако дълбоко средоточиме, ако сами да наблюдаваме на себе си, тогава за своите нужди различни средства, различни начини използват, че как да бъде как да успеят Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху, втория халиф след обещание Месия, различни примери ни е дале и различни места ни е обясниле, където човек мисли, че истиянът, значи нуждата, различни хора са помогнали или подкрепата различни хора са дали, или чрез себе си е извъднале целта си или мечта си. И най-първото, началото, това е състояние, че когато човек мисли, че всичките моите нужди
всичките моите нужди аз сам ще изпълня или аз ще помогна на себе си чрез своята сила, чрез своето знание, чрез своя разум и така той изпълнява и мисли, че вижте, аз чрез моята интелигентност и моята сила и аз съм решил моите проблеми. И горде е за това, че аз не съм търсил помощта от никой. Или аз не съм взел помощта от никой, не съм търсил помощта от никой. Но някога случва се такива, така че той не може да изпълни своята нужда и той нуждае външната помощ, тогава неговия поглед отива, той гледа към близките или към приятелите и така те помагат на него. Тогава той мисли, че близките, роднините са добри. Ако днес нямах близки или роднини, тогава моите нужди нямаше да изпълнят. И някога и така се случва, че човека, семейството на човека, близките, приятелите не може да помогнат и не може да подкрепят или не искат да подкрепят. Тогава той гледа около себе си и тогава той гледа на приятели и на приятели или близки приятели, който той мисли, че те може да помагат или подкрепят на него. Той търси помощ от тях, те може да помогнат на него и той мисли, че приятели или близки добре са, те ми помогнаха и хубаво, че те са ми помогнали. След това едно време идва и такова, когато отива при приятели и те казват, имаме проблем, не може да ти помогнем. Може те са истина казват или може искат да отървеят от него, но те не може някакъв начин, не може да помагат, не може да подкрепят някога. И така и случва, че приятели не са могли да помогнат на него. Извън силите има тази подкрепа или помощ. Тогава човек обръща към някакви системи или някакви организация или общност. И към коя джамаат или коя общност той има връзка, те на него помагат. И когато свърши неговата работа, когато той получи помощта и даже постоянно помагат, тогава той мисли, че това система или общност или организация е много добра. Те ми помагат и постоянно ми помагат. И за това той има още по-силна връзка с общността и някога отдалечават от общност, че казва, че еди кое време съм търсил помощ и не съм получил помощта. И това е наистина, че чрез някои хора техното желание, ако има нещо, ако е избъднало или някакъв начин джамаат е помогнала, тогава това е увеличавало на техната връзка с общност. И някога идват такива шансове в живота си, че техни близки, приятели, роднини или някой забрани джамаат или забраната, никой не помага на него. И от никой няма полза. Тогава той
на власт, на държавата, с когото той има връзка или под който власт той живее, тогава такъв човек всичко е власт или държава, друго всичко е назад. Но обикновено често гледаме, че по едно време и държава въобще не помага на човека. Той мисли, че моите права са не са справедливи. Тогава той чука врата на тези хора, които са тези организации, които помагат на права на човечеството. И после тези организации помагат някакви помощи и тогава той различни държави или в света всекъде разпространени са тези организации и обичта към човечеството, подкрепа към човечеството, тогава някои такива хора техните желания избъдват и постигат на мисията и тогава те мислят, че цял свят може да събере или тези организации всички да съберат и събрали са и помогнали са. Друг никой не е помогнал на него, освен тези организации. Ако тези организации или ако те не помагат, тогава той не можеше да получи правата или справедливостта и това, което човешкото това, който организации или връзка, които са дали на него права или помогнали са, той мисли на тях всичко. Сега има човешки права, организациите на човешките права, държавни или интернационални, работят и много са и заради права на човечеството воюват чрез законите. Световен натиск също използват някой много добър начин вършат и на тези хора, които са наистина в проблема, те помагат на тях. Но също не може да отказваме от това, че едно време такова после идвало когато нето своето труд и своето планове, нето близки, нето приятели, нето родители, нето държава, нето система, нето тези организации, които грижат за човешките права, нето те помагат, нето чрез тях има успеха или от тях не е възможно, че да получи някакъв помощ или успех. Но после, ако някой човек, че въпреки, че те всички неща, той получава успеха и тогава той мисли, че наистина моето помощ, някой чужда сила ми е помогнале и колко някой вярва на чуждата сила, толкова той е на своя успех свързва с Аллах. Когато съм говорил за човешките права и тези организации, медиците много добре знаят, че в различни държави хората отиват за имиграция. Има много организации. Има една организация United Nations. Те също помагат, но властите не слушат някога и техните думи, но когато такива това състояние има и да получи успеха, тогава човек мисли, че някой чужда помощ, някой невидима сила ми е помогнале, тогава той мисли, че това Аллах Тала ми е помогнале, Всевишни Аллах ми е помогнале, но ако човек вярва съвършен начин на Аллах Тала, че моят господар само
само може да помогне, освен него няма никой помощник. За тази работа успеха да свърза с Всевишния Аллах, който чрез който той е стигнал до края на успеха и той вече знае, че приятели, близки, родители, народ и организациите или държавата, кое да е помогнали на него, те всички, това всичко, цялата помощ ще идвала от Аллах Таала и на тях всички видими помощи. Зад тях има ръката на Аллах Таала, която е най-силна и най-силния помощ. Но които хора няма силна връзка с Аллах Таала, те мислят, че светските средства са силни и само към тях обръщат внимание, че човешките средства помагат и те не обръщат внимание към своят създател. Своят създател и когато вече няма никакъв помощ от никъде, тогава помнят, че моят създател, моя Аллах може да помогне и няма вече начин, че те да не споменават на Аллах Таала, защото други всички средства са използвали. Тогава той казва: о, моят създател, о, моят господар, ти може да ми помогнеш. Ако ти няма да помогнеш, не може да стане нищо. Всички сили принадлежат на теб, цялата възхвала принадлежи на теб. Това е доказателство за това, също и това посочи, че колко голям план или власт или държава или комисия има един ограничение, силата има ограничение и след до някъде те вече губят техния помощ, техна сила и техния власт. Аз съм казал, че тези хора, които имат силна връзка с Аллах Таала, те първо търсят светските средства и светските начини, светските помощи и подкрепи. Когато вече няма никъде вече шанс, тогава те гледат към Аллах Таала. И тези хора, които няма силна връзка с Аллах Таала, не само говоря за тях, даже Коран ни е казале, че такива хора в това състояние, атеистите и неверниците също изведнъж почват да възхвалят на Аллах Таала. Аллах Таала е казале в Корана: وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ. और जब तुम्हें समुद्र में कोई तकलीफ पहुंचती है तो उसके सिवा हर वो ज़ात. И когато вие страдате в морето, някакъв проблем, тогава освен него, освен Аллах Таала, на когото вие повиквате, ви остават насаме и после Аллах Таала ви спасява и ви остава на брега, на сушата, но човек е неблагодарен. Аллах Таала е казале, че когато имате някакво бедствие или буря, тогава вие поменавате на мен и после забравяте. Това е характер на човека, че кога има проблем, обръща с цялата скромност към Аллах Таала и другите всички помощници те забравят. И търсят помощ от Аллах Таала, че о нашият господар, ако ще спаси на нас от този проблем, тогава винаги ще ти мислиме, че ти си най-силният помощник и ти си нашия повелител и на теб ще възхваляме. Но когато вече излизат от опасността в светския живот и гордостта и надменността веднага връща в тях
значи човек е егоист и неблагодарен. Но милостта на Аллах Таала има без ограничение. И въпреки, че знаете това знание, че те вече са стигнали, Аллах знае, че те ще, когато Аллах Таала ще спаси на тях и доведе до сушата и до брега, тогава те ще забравят. И въпреки Аллах Таала пак слуша техните молитви и пак спасява на тях от буря. И пак хора казват на Узбилла, Аллах да ни прости, че Аллах не съществува или Аллах не слуша молитвите. Хазрат Муслима от втория халиф след обещания Месия, основател на джамата Ахмедия, една случка ни е казали за такива хора, които не вярват на Аллах Таала. Но трудното време или опасно време те веднага споменават на Аллах Таала. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, когато е казали предсказание за земетресение и е дошло голямо земетресение, тогава Лахор колеж студентите на своите колеги говориха и дискусия водили са за Аллах и даже до подигравка е правила дискусия. И когато е имало земетресение, той разбрале, че покрив ще падне и сега той разбрале, че никой няма да спаси това покрив да падне. Той е бил хиндуист и без изведнъж неговата уста веднага излезнало е Рам. И казали са приятели, ти не вярваше на Аллах и ти веднага си споменавали името на Рам, защото индуисти казват че техния бог е Рам. И той казали, аз не знам, че нещо ми е станало, като съм станал луд, но истината това е, че тогава разум него е движило и той станал умен, когато всичките светски средства вече той е забравиле и нищо не е гледале, никакъв помощ тогава е гледал, че всички сили принадлежат на Аллах Таала и друг помощник не е виделе и затова той веднага споменавал името на Рам. И докато човек гледа средства други и се разрешават проблемите, тогава той се обръща към тях и споменава на тях. И докато други, когато вече губи тези средства и тези помощи и подкрепи, тогава докато няма силна вяра в Аллах Таала, докато другите средства ще има пред него, тогава той на тези средства ще подмазва и заради своят интерес той така ще подмазва и без ограничение и ще клевети на други хора и след един грех и другия грех и третия грех ще върши. И когато няма никакви средства, тогава той споменава на Аллах Таала, когато губи всичко и никакви средства, никакви помощи няма, тогава той се обръща към Аллах Таала и тогава той споменава и възхвали на Аллах Таала и пред него показва своята болка или страх. И така също има една още случка, Хазрат Муслима от Разила Таланха, битката на Охад е разказале и казал, аз също много пъти съм ви казал тази случка, че такова време и атеист също вярва на Аллах Таала. Случката е така, че в 1918 година в Германия са нападнали на тогава тези англичаните имало е това време, че няма никакъв помощ и подкрепа. 7 майл дълго са разделени и толкова разстояние е било, че немските армия може
да преминава и отзад може да има нападение и може да унищожава на англичаните, тогава тези, които генерали били, той е казали на командир, че аз нямам никаква армия. Това е състоянието. И това, което армия е разделило, е голямо разстояние е станало. Това е време е било толкова трудно, че те са мислили, че днес нашата армия ще бъде унищожена, днес с нас ни е свършено и Англия вече ще свърши. И когато командир армия са мислили, че вече и когато те са получили телеграма, тогава вазир е седнали с митинг и с някакво важен тогава, когато той получил това телеграм, тогава той какво може да прави? И ако имаше някаква възможност, толкова бързо не може да изпраща голяма армия за помощта. Хазрат Муслим Мауд е казал, че европейците вярват на християнство, но вътре, ако дълбоко да гледаме и да гледаме, тогава това е вътре празно. И делата или често тези хора са повечето хора са атеисти. И сега 80% християни вече наричат на себе си атеисти, чрез делата също, но тези хора, които вече светски държави, европейските, те въобще не обръщаха внимание към Аллах Таала за своите средства, за своя напредък, са били горди. И това, което държава има власт над другите, те много, още повече има гордостта. Името на Аллах Таала само остава в тях като една традиция или нещо. И тогава най-голямия лидер, който е бил или главен, той е бил толкова горд, че той е знаеле, че аз ще победата е с мене и той знаеле, че сега не може външния никакъв начин не може да помогне и да ни спаси от това опасността. Той е гледале към своите колеги и казале, айде да молиме на Аллах. Значи всичките са станали на колене и са молили. Хазрат Муслим Мауд е казале, очудвано е, че те са били спасени чрез тази молитва. И както съм рецитирал, съм стиха, че в трудно време всеко едно средство отдалечава от вас, само името на Аллах и силата, подкрепата и помощта на Аллах Таала е с вас. Даже Аллах Таала е казале с болка, който правите от сърце правена молитва, който това става приета. Може един атеист да моли. Аллах Таала на тези атеисти също някога показва своето знамение, че Аллах Таала съществува. Ако неговия късмет има, тогава това знак е за неговия живот, че и сега има такива случаи, че атеисти някакъв знак гледат и вярват на Аллах Таала. Да. Ако на някой пророк или някой на пророк джамаат да воюва, може колко иска да моли, Аллах не приема, защото това дуа е срещу решението на Аллах Таала, който Аллах Таала е решил, защото Аллах Таала е решил, че неговите пратеници, неговите пророци ще получат победата. Англия и Германия, когато са воювали, те са били еднакви. Затова Аллах Таала от една страна скромна молитва е приела и така Аллах Таала е правил такива. Това нещо, че германците не са разбрали,
че при тях армия е била разделена и за това редицата, който е била, те не са разбрали, че това има голямо разстояние и немците не са разбрали за това не са даже командир е викнал един офицер и е казале, който той вярвале, че той е много добър офицер и некакъв начин казале, не ми давай въпроси много. Войното поле това състояние има, няма никаква армия. Армия е разделена и вътре има много голямо разстояние и сега отивай нещо да прави, че некакъв начин цялата армия да бъде да събереме. И той е обратно да пита некакъв въпрос да дава на командир, че как е възможно, че пак да събера цялата армия и той е седнале в колата и точно отишеле в това място, където имало не хора, които не са в армия, но помагат на армия. Той е отишеле и събрале на тях и е казале, че вие искате да служите на държава, вие често сте хвалили и когато армия е воювала, тогава вашите чувства също са това, че вие също да помогнете на държава, вие също да служите. Идвайте, сега има шанс, идвайте и да правите редица. Малко са дали инструменти и оръжие на тях и е взеле и това разстояние, което е било, което разделено е било на техната армия, 24 часа са минали и така от другите места армия е постигнала е там, където е било разделена и това искаме да казваме, че в светските хора също, когато няма никакви средства, тогава обръщат към Аллах Таала и искат Аллах да подкрепа на тях и тези хора, които са светски хора, които уповават на светските средства и те използват името на Аллах Таала, но тези хора, които праведни хора са и само вярват на Аллах Таала и винаги гледат към Аллах Таала, те колко искат да обръщат внимание, колко трябва да гледат, колко трябва да, постоянно трябва да гледат към Аллах Таала, че Аллах Таала е цяла, Аллах Таала ни е училе за това, тази молитва, която Аллах Таала ни е дале заповед във всеки ракът, във всеки намаз да праваме тази дуа, за да никога да не отдалечаваме от Аллах Таала, никога да не наблюдаваме светските средства, помощи, никога да не мислиме първо това, че първо да гледаме светските средства и после към Аллах Таала. Да, ние трябва да използваме средства и плануваме. Това трябва, Аллах Таала ни е казале да плануваме и нашия сила да използваме, но трябва да уповаваме само и само на Аллах Таала. Не това, че когато вече сме потънали или потъваме в морето, тогава трябва да повикваме на Аллах Таала. Когато вече армията е разделена, тогава трябва да помнете на Аллах Таала. Всеки един намаз, всеки един ракът Аллах Таала ни е училе тази молитва и ни е казале, че винаги и само към мене трябва да обръщате и тази молитва е Ияка набуду ва Ияка настаин. Една дълга версия, един хадис има от Хазрат Мухаммад саллаллаху. Хазрат Мухаммад саллаллаху е казал, че когато човек казва Ияка набуду ва Ияка настаин, тогава Аллах Таала е казал, че това стиха е за мен и между моето човеке и каквото търси моя раб от мен, аз ще му дам. И нема мусулмани не са късметли, че Аллах Таала
Всевишния Аллах Таала даде гаранция за приемане на молитвите, но постоянна гаранция тогава случва, кога трябва редовно да спазвате молитвата и трябва постоянно да правите дуа молитвата и не само когато имате проблем, тогава само да молите. Това атеисти също правят това. И такъв молитва не трябва да има, че само и само проблем, когато има тогава да молиме. А ние трябва да знаеме, че ние сме Ахмедици. И Ахмедици са вярвали на обещание Месия. И са правили обещание към Аллах. И ние наша всека дума и всеко дело трябва да вършиме чрез заповедите на Аллах Таала. Ние сме обещали, че може на трудност и лесно време и трудно време и удобно време трябва да обръщаме към Аллах Таала и да уповаваме на Аллах Таала. Ние колко трябва да разбереме и да средоточиме върху ияка набуду ва ияка настаин. Ние не трябва да бъдем такива хора, които потъват в морето и тогава повикват и похвалят на Аллах Таала. Ние трябва ние трябва да бъдем праведни хора и тогава трябва да разбереме, че трябва да уповаваме на Аллах Таала. Нашите цялата подкрепа, цялия помощ и цялото уповаване само трябва да бъде към Аллах Таала и само трябва да обръщаме внимание към Аллах Таала. Ние трябва да наблюдаваме на себе си, че какво ние сме правили и какво ние праваме и какво трябва да праваме. И нема нашите ибадети, нашите молитви, нашия намаз и нашия повик към помощта от Аллах Таала и нивото на помощта, повикване на помощта, дали е като Аллах Таала ни е казал, дали наш или 23 пъти, или 33 пъти като папагал повтаряме ияка набуду ва ияка настаин. Ние трябва да знаеме, че ние сме слаби хора. Човек е слаб и нашите врагове са много силни. В нас нето имаме силата срещу враг, нето имаме оръжие, нето имаме никакви средства. В това състояние само и само имаме един начин, че към Аллах Таала да обръщаме и ияка набуду ва ияка настаин, духът да разбереме и духът на ияка набуду ва ияка настаин и да само и само да бъдеме пред врата на Аллах Таала. Днес има дявол всекъде е прекалиле и всяка крачка ни пречи дявол. Тези хора, които са мусулмани, те също са врагове нашите, че ние сме вярвали, защо сме вярвали обещание Месия. И тези, които не са мусулмани, те също има завист към нас, че джамаат, света се обръща към джамаата и интересува от джамаата света. И тази завист ние леко гледаме от тези дни, от преди няколко дни в Германия медите срещу джамаат са говорили в различни начини. Наистина това завист и това, който врагове има, те сами ще изгарят в техния огън, който те са палили срещу джамата, но ние трябва да обръщаме внимание към нашето задължение, ибадат на Аллах Таала и подкрепа на Аллах Таала и помощта на Аллах Таала. Не трябва да забравяме никога от помощта и от подкрепата на Аллах Таала, защото освен това ние нямаме никаква сила да бориме с враговете. И това е толкова сила на помощта на Аллах Таала, че никой не може да воюва с силата на Аллах Таала. И да знаете, че когато Аллах Таала дава подкрепа и остава зад
някого, тогава никой не може да вреди, защото силата на Аллах Таала е много обширна и неговите сили никога не се свършват. Нето Аллах Таала е накратък или нето неговите сили има някакво ограничение. Затова всеки Ахмеди е задължен, че да обръща към Аллах Таала и да търси помощта от Аллах Таала. И това само задължение не на пакистанците ахмедици, че те има голями проблеми и трудности, или някои мусулмани, ахмедици, които живеят в мусулманските държави. Даже всеки един ахмедиец, който живее в света, където и да е, съвършен начин трябва да уповават на Аллах Таала и да търсят неговия помощ. И защото джамата е като една силна верига и трябва да това е важността на джамат, защото освен това джамат не е джамат като бройница, джамат е като бройница и всеки един ахмедиец трябва да моли за друг. И когато това състояние ще има, че ние ще молиме за други ахмедици, тогава ние ще гледаме, че Аллах Таала как ще показва на нас чудеса. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам едно място ни е казали, помнете, че Аллах Таала е Аллах Таала е много милостив, докато постоянно Аллах Таала независимо от вас, докато няма да молите много и постоянно, Аллах Таала няма да ви помага. И това е тайната. Ние трябва да разбереме тази тайна и да обръщаме внимание, че ние кога трябва да каквото трудности имаме, може от някаква организация, група или от държава, или завистливи хора са дали проблем в обществото, може да са използвали медиите или някакъв друг начин са използвали, или тези хора, които са заети, че да опетняват на името на джамата и уважението на джамата, да Аллах Таала да помага на нас срещу тези всички неща, и ние не искаме ние не гледаме никакъв помощ освен Аллах Таала и никога няма да уповаваме към никого освен Аллах Таала. И Аллах Таала да бъде милостив на нас и да Аллах Таала заради Аллах Таала да изкара на нас от това състояние и да ни слага в тази група, където Аллах Таала винаги подкрепа и помага и обсипва благата, и които на истинския начин разбират Ияка набуду ва Ияка настаин. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че вижте, Ияка набуду, Аллах Таала ни е училе молитвата. И възможно е било, че човек да уповава на своята възможност и сила и да отдалече от Аллах Таала. И затова Аллах Таала ни е училе Ияка настаин, че да не мислите, че това, което е ибадат, аз правам или молитва правам чрез своя сила, правам, но да знаете, докато Аллах Таала помощта няма с вас и Аллах Таала да не даде възможност, никой не може да прави ибадат. Да разберете това важна истина, че ние да знаеме това, че Аллах Таала да ни даде възможност, че винаги трябва да помниме това важна тема и да изпълняваме това. Пак ще казвам, да припомня на вас, че света състоянието много бързо се промени. Аллах Таала да прави на тях начин на успеха, те да не бъдат пречка на джамата и ние да бъдем праведни хора на Аллах Таала и да бъдем да праваме ибадат на Аллах Таала и да получаваме победата на Аллах Таала. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر